Десетото юбилейно издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2014 вече е факт. Фестивалът е част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Любезни домакини на музикалния форум бяха кметство Китен, Народно читалище Свобода, 1948 град Китен и община Приморско. Медиен партньор на Еврофолк Черно море и тази година беше интернет-телевизията Еврофолк, която излъчи на живо в световен ефир всички концертни изпълнения. От 17 до 22 юни 2014 година на фестивалната сцена изява и имаха над 60 творчески състава от България, Украйна, Полша, Турция, Азербайджан, Грузия, Румъния. Много се радвам, че срещнах екипа на Калоян Николов, с когото се познаваме от преди години, във връзка пак с моя командировка и отразяване на събитието Еврофолк, само че беше в Царево, така че много се радвам на тази среща. Добре дошли в Китен. Добре заварили. Как се чувствате? Идваме с смесени чувства. Тук е чудесно, дано в скоро време да свършат тези природни бедствия и с пеенето да допринесем по някакъв начин за това. Стартът на тази годишното юбилейно издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2014 беше даден с пъстро дефиле по главната улица на града Домакин, град Китен. След като Китен беше огласен от музиката, песните и танците на гостуващите фолклорни колективи, се проведе и официалното откриване на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2014. Церемонията се състоя пред многобройна публика на сцената в Народно читалище Свобода, 1948 град Китен. Искам да приветствам с българското топло добре дошли на всички чуждестранни участници, на всички български групи, които ще вземат участие в този голям форум. Повече от 1400 човека ще участват на този фестивал, 10-то юбилейно издание. Искам да благодаря и на всички хора, които ги подкрепят, техните семейства, всички спомоществователи, които правят този форум възможен. Искам да отбележа, че това е най-важното нещо в днешния свят на глобализация, да запазят народите своята идентичност. Благодаря, welcome, добре пожаловат и на всички пожелавам здраве и всичко най-хубаво. Уважаеми дами и господа, скъпи гости и участници в Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море, господин Николов, за мен е чест отново да ви приветствам с добре дошли в град Китен. Радвам се, че имам възможност да ви посрещна тук, в едно от най-древните селища на Южното българско Черноморие, в
полите на легендарната Странджа, земята на нестинарите на брега на Черно море. Скъпи участници, усилията ви в областта на съхраняването и разпространяването на традиционните музикални изкуства предизвикват възхищение и преклонение. Уверявам ви, че вашата всеотдайност към фолклора и творческите ви постижения ще бъдат оценени високо от признателната публика на град Китен. Вярвам, че тук ще се чувствате добре и ще изживеете незабравими мигове. Нека ентусиазма и вдъхновението не ви напускат, защото силата на вашето изкуство сплотява и обогатява хората, сдружава народи, запазва здрави корените на отделните нации. Желая на всички участници успешно представяне, много приятелства и много ползотворни творчески контакти. На организаторите от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ енергия и увереност в отговорното дело. Официално откривам 10-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2014. Честит юбилей! И аз ви приветствам с добре дошли. Желая на всички колективи много здраве, творчески успехи и нека с красотата на фолклора да спасим света. На добър час! Историята на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море води началото си от 2005 година. Първото издание на фестивала се проведе в град Обзор. През годините домакини на форума бяха и красивите черноморски селища Царево, Лозенец, Ясна поляна, Приморско. На сцените на 10-те издания на Еврофолк Черно море участие са имали стотици български и чуждестранни колективи, хиляди представители на всички възрасти и изпълнители на всички фолклорни жанрове. Носител на голямата награда от първото издание на фестивала стана фолклорен ансамбъл «Щедра вечер», град Асино, Русия. През 2007 година победител стана детско-юношески танцов ансамбъл «Огнени ритми», град Свищов. В аналите на форума имената си като носители на Гран-при Златен Орфей за 2008 година записаха момчетата и момичетата от представителен танцов състав «Детство» към Общински детски комплекс град Пазарджик. За 2009 година най-високото отличие беше спечелено от ансамбъл «Вълница», град Лиепая, Латвия. 2010 беше щастлива за мъжка фолклорна група «Банско» от град Банско. Еврофолк Черно море 2011 спечели фолклорен ансамбъл «Джуни Търнавей, Търнавейни, Румъния». За 2012 година абсолютни победители бяха певците и музикантите от казацке Джерела, град Макаров, Украйна. 2013 беше победна за народния хор «Родница» от Минск, Беларус. След 10 силни издания, днес фестивалът е един от най-утвърдените културни форуми на Южното българско Черноморие и продължава да се радва на силен интерес от публиката, подкрепата на местните власти и мотивираното участие на изпълнителите. И тази година на сцената на Еврофолк Черно море бяха представени стойностни изпълнения и образци на фолклорните традиции на участниците. Това нещо ме влече още от дете, тъй като моята баба беше много голяма певица на селото. Всяка неделя, на всеки празник на Мегдана, понеже селото ни беше много голямо, много моми, облечени с тези носии, които сме сега ние, играеха тези хора и аз още от тях съм ги виждала. Тази носия е главнишка носия на една моя леля от Белица. Ами аз винаги съм се стремял да прекарам стари неща, стари образци на забавна и танцова музика. Имам предвид още от 40-те години на миналия век. Даже
но направени в малко по-съвременен вариант, в който да може хората да открият не само хубавата музика, мелодията, нали, и текста, но и така аранжимент с хубава хармония, за да може да се възприема и от по-младите хора. Това ми е било целта. Всяка сутрин вземам мелничката малка и слагам в нея едрите зърна кафе. И тя започва своя танц с чуден ритъм, вълшебна приказка за Южното море. Абсолютно всички са местни черничевски песни, родопски и тракийски. Ние сме смесено село с тракийско и родопско население. Изучаваме местния фолклор и на тракийското, и на родопското население. Заедно сме, много сме задружни и винаги така ще бъдем. Носиите са на нашите баби, дядовци, всички са автентични носии. Нямаме, нали, изработени от други. И са много стари носи, и едните и другите са на бабите ни, а бабите ни, предполагам, са носили на тяхните баби. До кои години са се носили така активно? И може би до около 40. Регламентът по оценяването на участниците в Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. Колективите бяха оценявани в 6 категории и 2 възрастови групи. Тричленното жури в състав: господин Георги Янков, музикален специалист, господин Валентин Халваджиев, хореограф, и госпожа Марияна Нуцова, сценарист в интернет телевизията Еврофолк, определи носителите на почетни знаци, дипломи, откритие и приемственост между поколенията на името на създателя на музикални празници Еврофолк Илиян Николов, лауреатски звания, предметни награди, препоръки за участие в Европейския и световния шампионат по фолклор от системата на ЕАФ, званията маестро и маестро-академик за художествените ръководители. Журито излъчи и носителите на първи награди Златен Орфей в жанровите категории. Голяма част от отличените колективи получиха Орфеевия приз на специална церемония за обявяване на резултатите и награждаване на победителите. Първа награда – Златен Орфей в категорията фолклорни танци деца получават 2 състава. Това са представителите на Грузия. Честито! Шабна Бада, град Тбилиси, с художествен ръководител Тамас Далашвили. Наградата връчва господин Валентин Халваджиев, хореограф. И Ореки, Грузия, с художествен ръководител Кирил Каличава, получават от Орфеевия приз от господин Георги Янков. Аплодисменти, с 2 състава са тук представителите на Грузия.
година децата изпълниха детски песни, народни песни, обработки обаче в различни аранжименти, което беше много интересно. Не знам дали за първи път така се поставят на сцена такива песни, но наистина беше много вълнуващо, щом и журито така отреагира още като започнаха с първата песен. От кога работите с тези деца? Групата е създадена 2000-та година, но тъй като има така някаква граница до 14 годишна възраст са децата и това е трето, четвърто поколение на вокалната група, но са страхотни деца. Много добре работя с тях, много хубава възпятост имат, просто изключителни дечица са. От различни училища ли са в града? Не, от едно училище. Аз съм преподавател по музика в училище Трайко Симеонов, но сме с помощта на читалище Силиян Челенгюров, които ни подават ръка. От 2010 година работим съвместно заедно с тях. Благодаря на всички хора от България. Надявам се следващата година да дойдем пак и да вземем Гран-при. Това, което показахме, подготвихме като поздрав от Румъния към хората в България и се надявам, че ви е харесало. Ансамбълът е създаден преди 4 години в нашето училище в митрополит Йоан Метиано. Били сме в много страни – Франция, Италия, Хърватска и навсякъде сме печелили първи места във всяка държава. Ансамбълът има 10 танца. Те са 19 деца в 3 групи от 5 до 12-13 годишни. Освен танцори, имаме и певци, които изпълняват традиционни песни от нашата страна. Костюмите направи нашата учителка поп Мариана Олга. Тя отделя доста време и пари. Мисля, че това е много впечатляващо. Групата е сравнително млада, но 12 години сме заедно. Повечето от танцорите танцуват предимно фолклорни танци, но също така се занимават и с модерни танци. Дисциплината трябва да е много добра. За добрите танцори трябва добра дисциплина. Трябва да е стриктна. Ми дуже любимо свою керівничку, яка нас дуже багато навчила колективі, і ми... Всички участници в танцовия ансамбъл харесваме и обичаме нашата ръководителка, защото тя наистина е добър човек и за дисциплината в групата слушаме нея.
Автор съм на повечето от танците. Авторски са. Били сме на фестивали в много страни, в Турция, Гърция, Полша, Словения и много други. Виждали сме много танцови групи, но във вашата страна се наслаждавахме на фестивала страхотно. Ale ogromnie się cieszymy, że zdobyliśmy Złotego Orfeusza. Много сме щастливи, че завоювахме Златния Орфей. Много сме доволни от фестивала, от групите, които видяхме. Ходихме и на плаж. Доволни сме. Истината ли казвам? Ансамбъл Заватерник е създаден преди много години. Пресъздаваме автентичен фолклор от областта Буковина, Татразанска. Това са традициите на нашите бащи и дядовци. Пеем, танцуваме и изпълняваме игри, така както е било в старо време. Внимаваме да се придържаме към автентичното, към най-старото. То е ценно и нашите деца знаят това и го показват на сцената. Всички песни, танци и забавни игри изпълняваме в подходяща атмосфера и с подходящ реквизит от полското село. И при костюмите спазваме традицията. Отделните части са Gorsety, spódnice, kwiaty, kierpce na nogach, portki sukniane, opaski skórzane, kapelusze, spinki. Кукерската група съществува от 2002 година. Има редица награди с много участие в международни фестивали, в регионални празници. Групата представя обичая посрещане на кукерите, благославят за берекет, за плодородие. Кукерите са облечени с покров, това се казва покров от вълна. Това е жива вълна. На краката имат бели навуща. Маските им са направени, в началото са били направени от парцалчета, от такива подръчни материали. В последствие в времето вече се усъвършенстват с тетерици, с паети и така стават малко по-красиви. Кукера носи помет, който се състои от пръчка и кожа от животно, обикновено ярешка или агнешка кожа. Това е ролята. Ролята на помета е, когато удря в земята, да гони злото, да го прогонва далеч от домовете на хората и от душите.
Ние играхме днеска от сърце, обаче искам да ви кажа и нещо друго. Благодарим най-вече на най-малкия кандидат на този фестивал, а той е тук. Ето го. Той още не е родено, обаче ние сме кандидати за най-малки участник в фестивала, защото играхме за него. Да. Всичко беше за бебето. Много мило. Състава съществува от 2 години. Свързан е към училище икономически техникум, град Мустафа Кемал Паша, Бурса. Öncelikle bizim buraya gelmemizi Първо, искам да благодаря на целия състав за това, че танцуваха прекрасно. Благодаря и на директора на училището ни, който положи усилия и направи всичко възможно да дойдем на този фолклорен фестивал. Репертуарът ни е разнообразен. Като цяло показахме танци от всички региони на Турция, като внимавахме за всички специфични детайли. Целият този репертуар беше подготвен специално за вас, за фолклорния фестивал. Сме един интересен ансамбъл за автентичен фолклор, тъй като от деца пееме. Всичките сме от селата Аврен, Черничево, Малък Девисилово, но поради миграционни процеси ние отиваме да живеем и работим в Крумовград. Ние всички се събрахме, които ги чухте тези певци, и решихме да спретнем едно хубаво ансамбълче. Пеете песни от община Крумовград. Да, предимно от пограничния район, от селата, откъдето сме. 3 поколения сме в нашия ансамбъл. Тоест, аз съм първо поколение, с мене 5 моите ученички и ученици, а вече техните ученици са тези прекрасни момиченца. Как приемате това отличие първи? Много сме горди. Ние сега ще минем през гроба на Орфей на връх Тактул, който е на 20 км от нас, и ще се поклоним и да му съобщим. Той е връзката между боговете и нас, и ще му съобщим за голямата награда. А трябва да съобща още нещо, че днес на 21 е нощта на Орфей. Там се правят много хубави тържества. Ако ние не бяхме дошли тук, ние щяхме да бъдем на връх Татул. Но сега сме още по-горди. Имате Орфей? Да, имаме Орфей. За кой път състава участва в Еврофолк Черно море? Тук вече ще сбъркам. Доста пъти участвам. Защото освен с мен и с предишната ръководителка са идвали, така че не мога да кажа точно колко пъти, но доста. Работите с хора на различна възраст, с различни характери, различни интереси. Въпреки това ви се получава. Как? Не полагам големи усилия да ги убеждавам. Те по принцип обичат народната музика, за което много се радвам.
дават всичко от себе си, се стараят, учат от по-големите от тях, интересуват се и им харесва това, което правят. По принцип се стараем да изпълняваме песни от всички фолклорни области на България. Песните специално, които днеска представихме, двете, тия с които спечелихме Златния Орфей, аз съм ги писала и като текст, и като музика, и като обработка са мои, и за което много се радвам, че ги хареса и публиката, и журито. Аз по принцип си обичам народната музика и ме вдъхновява, че има хора, които също я обичат и дават всичко от себе си. Най-вече ме вдъхновяват и тия малки деца, които искат да продължат пътя. Гран-при Златен Орфей на фестивала получи чуждестранен колектив. Обявяването на неговото име предизвика небивала радост. Голямата награда Златен Орфей за 2014 година получава Асиман, Баку, Азербайджан. Ще поканим господин Калоян Николов. Господин Калоян Николов да ви връчи голямата награда на фестивала Еврофолк Черно море 2014. Аплодисменти за Асиман, Баку, Азербайджан. Если честно, у нас счастье нас и наших детей переполняет наши сердца. Огромное спасибо всем организаторам фестиваля. Честно казано, нашето щастие и щастието на нашите деца препълва сърцата ни. Огромно благодаря на всички организатори на фестивала. Огромно благодаря на журито, което ни оцени и ни награди в този конкурс с Гран-при. Всички хора, които са се занимавали с организирането на този фестивал. На всички от нашия азербайджански колектив, от азербайджанската делегация, от азербайджанския народ, от ансамбъл Асимин, огромно благодаря. Ние се прекланяме пред вас и безмерно, ако може така да се каже. Много сме щастливи и много радостни. Ансамбъл Асиман беше създаден през 1997 година в Баку. Нашият колектив е участвал в много международни фолклорни фестивали и винаги се е завръщал в Баку с победа. Нашите деца много старателно се готвиха за това пътуване. Много репетираха, тренираха и много се радвам, че техният труд не беше напразен. Техните усилията на родителите им, на целия ни състав бяха възнаградени. Много ви благодарим. Репертуарът на ансамбъл Асиман, заедно с фолклорните танци, които съставляват голяма част от нашата програма, включват танци от различен стил. Танци на народите, естрадни танци, рок-н-рол, валс. Ние се стараем да осигурим на нашите деца всестранно танцово развитие. Десетото юбилейно издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2014 се нарежда сред най-силните и стойностни форуми в историята на музикални празници Еврофолк. Освен високите отличия, участниците получиха и точки за класиране в Световната ранглиста по фолклор, инициатива на Световната асоциация на фолклорните фестивали.
Тазгодишното издание на Еврофолк Черно море беше официално закрито от президента на ЕАФ, господин Калоян Николов. Добър вечер, уважаема публика, скъпи гости и участници. Благодаря на всички участници за високото ниво на изпълнението и достойното представяне. Благодаря на всички любезни домакини от кметство Китен, Народно читалище Свобода, град Китен, община Приморско. Благодаря на телевизионния екип на интернет телевизия Еврофолк и на Организационния комитет на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Пожелавам на всички живот и здраве и нека бъде заедно и занапред в отговорното дело за съхранение на фолклорните традиции и предаването им на следващите поколения. Закривам официално 10-то издание на Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2014. Да ви е честито! Живи и здрави! Официалното закриване на 10-то юбилейно издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2014 даде ход на натрупаните впечатления в дните на форума и пребиваването на участниците в град Китен. Перфектна организация. Ако сме живи и здрави, до година сме пак тук. Прекарахме пет много дни с топлина, гостоприемство. От името на Република Турция, от групата от Мустафа Кемал Паша Бурса, благодарим за всичко. Много ни хареса фестивала. Надявам се пак да участваме. Благодаря ви много. Най-силното впечатление, което ми направи, освен участието на младежките състави от чужбина, гледах с удоволствие състава от Полша, също от Грузия. Но което много ми хареса е, че както се изпълнява автентичен фолклор, който фактически е извора на фолклора и въобще на музиката, на всички жанрове музика, също се залага ето и на обработения фолклор, също са включени състави за шлагерна музика. Видяхме групи от Украйна, от други държави, от Турция, видяха Азербайджан, мисля, че бяха преди нас също много добре подготвени, видях много лъчезарни деца, усмихнати. Културата това е начинът да се разберем един друг. Тук беше много приятно и благодарим за всичко. Имаше емоции, беше вълнуващо. Харесаха ни всички групи, но най-много от всички Азербайджан. И искаме да ви поканим да посетите нашата страна, Украйна, да посетите нашите фестивали. Достави ни огромно удоволствие да сме тук. Било е и ще бъде юбилярите да получат щедри пожелания. Магията на словото този път беше насочена към организаторите на фестивала. Пожеланието да бъдат живи и здрави на първо место и да успеят да запазят този фестивал. Той е необходим не само за нас в България, а и за всички хора, които имат усещането за мир, за любов и за светлина. На добър час да пребъде наистина напред във времето и във вековете. Еврофолк Черно море, не само 2014, а напред.